Цецо, стига, къде отиваме? До едно приятелче. Какво е това приятелче? Защо излезеш на околовръстното? Спокойно. Къде е това приятелче? В кой квартал е? Сега ще видим. Форум Театърът отвори очи с участието на театралната трупа Усмивка към 8 средно общо образователно училище Арсений Костенцев в Благоевград бе представен пред аудитория преди повече от месец. Представлението, което възпитаниците на учебното заведение представиха и по време на закриването, бе подготвено с помощта на столичния младежки театър Цвете. Целта на инициативата, проведена по едноименния проект "Отвори очи", в който всъщност партньора 8 училище, имаше за цел да разясни на младите хора колко лесно могат да попаднат в канал за трафик на хора. Идеята бе внушението, че човек трябва първо да промени себе си и да се получи от своите грешки, разясни директорът Сергей Биров. Ние сме една институция, която обикновено обръща повече внимание на образователната страна, на образованието на учениците и като че ли в последните години малко повече, по-малко на възпитанието. Отвори очи е постановка, превантивна мярка, целяща да научи младите как да съхранят себе си. Освен ученици, учители и представители на областния съвет по наркотични вещества, в кръглата маса взеха участие и родители.